Здравейте, аз съм Зори, ще ви покажа как да си направите гривна от силиконови ластчета, тип риба кост. Ето я. За целта ще са ви нужни силиконови ластчета, кукичка, малка кукичка за захващане на гривната, голяма кукичка, щипка. Тази гривна може да я плетете и на пръсти. Така. Първото ластиче слагаме на осмица. Второто слагаме по същия, слагаме не на осмица, по обикновен начин, без никакви числа. Просто ето така. И третото слагаме пак така, без никакви числа, без нищо. След това премятаме осмицата догоре. Тоест последното ластче го премятам. Трябва да не се получи нещо като панделка. След това прибавяме още едно ластиче и последното го премятаме до така. Така продължаваме до края на гривната. Прибавяме и премятаме. И ето започва да се оформя. Последното го примята. Така. Ако ви е по-трудно с кукичката, може да си помагате и с пръсти. За да се стегне хубаво гривната, трябва да я опъваме, за да се стегне. След това добавяме и премятаме. Измерете си ръката и след като сте я измерили, направете толкова сантиметра и гривната. С 1 сантиметър трябва да е по-къса, защото тя се разтяга. Така продължаваме до края.
така. Вече, щом сте изплели гривната, трябва да я закопчаем с кукичката. Захващаме най-долната й част и закачаме кукичката върху нея. Така. След това, щом гривната ни е останала на тези два ластика, последния ластик го премятаме по този начин. И гривната вече не се държи на един единствен ластик. След това освобождаваме едната страна на щипката и закачаме гривната на едната и страна. След това промушваме пръста си, оставяме щипката, захващаме я по този начин и я закопчаваме. И ето ни гривната вече е готова. Ако ви е харесало клипчето, го харесайте и се надявам да ви се е получила гривната. Довиждане!